Добро утро! Добро утро! Добро утро! Така, приятели, днес сме се запътили към много голям град. София. Коя е столицата на България? София! Точно така. Ще заведем децата на София на най-големия зоопарк в България. Зоопарк София. Ще ви разкажем по пътя нашето приключение. Аз още съм сънена и много дълго. Да. Приказвам. Вълнувате ли се, деца? Много вълнуваща екскурсия. Ще бъде интересно. Останете с нас, за да видите какво още ни очаква. И така, приятели, спряхме за кратка пауза на Ихтиман. Пием по едно кафе, отиваме набързо до ВЦ-то и продължаваме нашия път. Има много, видяхте ли, че има с боровинка, има много. Вижте колко е дълго. Хайде, покажи магазина. Добре. Искам да ти покажа нещо. Ето сега ще да вземем. Ела сега да видим. Вижте, здравейте отново. Така, продължаваме към нашата цел. Вече с чаша кафе, много по-свежи. Някои хора се облегчиха. Ето и Сара. Времето е много приятно днес. Слънчево, няма вятър, няма облаци. Само за разходка. Имаше малко вятър. Без чак толкова. Продължаваме напред. И така, след много дълго обикаляне, просто няма места никъде. Тук е фул всякъде. Трябваше да видим къде ще паркираме. Чакай ме! Здрасти, приятели! След половин час търсене най-накрая паркирахме и сме на път да прекрачим прага на Зоопарк София. Здравейте, приятели от Зоопарк София! Тук е някакво паркче с пейче си уникално. Много красиво, да? Хората си седнали. Муци, дай мама! Ето ги двата бенгалски тигъра. Спинкът. Пепе, влизаш си в къщи ли? Ето вижте къщичка. Какво е това? Тя е била стара. Тя е заключена. Това е някакъв тип бунгалци. И говори. Сега ще се върти отпред. Ето вижте. Елате да видите, това е къщичката на някой. Капибара! Сара, виж капибара! Капибара! Колко са сладки, я ги виж. Ой, мама! Внутри.
Ето е мечката. Какво виждаш? Доста едра. Какво е това? Мечка! Браво. Айде, Доста е голямо. Няма да ме изядеш. Доста е голямо. Какво правиш? Више, Мечо! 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 Мечо, бе! Мечо! Има си и басейнче. Здрасти! Мечо! Бебе! Как нападат? Виждате ли ги колко са големи вълци? Гатина. О, имаш и шарка. Приятели, Вау! приятели. Приятели, много големи вълци. Най-готиното преживяване в живота ми. Така ли? Да. И има мартеница. Колко още преживявания ще имаш? Раздайте животите и да хвърлете храна или предмети. Това е чакал, тате, това е чакал. Чакал. Да. Чакал, чакал. Още една. Нещо като лисица, ама по-дръгливо. Дайте ми ще има още една малко. Да. Айде да отиваме към гигантите. Хайде да отиваме към гигантите. Приятели, отиваме към гигантите. Големите животни. Епи много иска да види носорог. Епи, носорог ли, мамо? Така, виждал ли се да ключи? Нека да ти филм. Сега къде? Отиваме към гигантите. Голямите мечки. А това е хиена трябва да е. Хиена, майче. Не, няма. Това е хиена, бе. Ето ги. Виж ги, две хиени има. Виждате ли? Мама, ти го, защото може да ги събудим. Защото са много опасни. Хайде да тръгваме да купим. Няма ли да взем нещо? Иви чиста хиена. Това е най-големия гигант в зоопарка. Това е било Мария. Това е било Мария. Ние помислихме, че животно, ами то било Мария. Малко ще го закупим. Сари, отивай, мамо, при планите да ви снимам. Хайде, кухти. Как ти изрисувано, видя ли? Добре, готов? Да. Пепи, това е едно от нашите любими животни. Диви прасета. Дива свиня. Елате да ги видите колко са големи. Имам чувство, че цяла България е тук. Това ли е дивото прасе? Да. Много е голямо. Помага мирише. Виж как е. Те са много красиви обаче. Като кунса. Диви прасета. Оле, това е доста сериозно животно. Доста е страшно. Много Камили. Дай да не оплюе след малко. това не плюе камилата. Ламата плюна, мамо. Камилата
Искам да се кача на Двугърбата Камила. Искам да се кача. О! Африка и Азия. Едната се казва Африка, а другата се казва Азия. Така ли бе? Да. Африка! Азия! Това какво е? Такин миш. Мишми. Такин миш. Да. Това е някакъв вид коза. О, виж! Огромна капибара. Мамо е лаута. А, не. Това е уязен. Тото не е това острово за гиганти. Не, това са мечките, бе, скъпи. Аз сме на там. Мамо, видях елен! Видях елен! Там! Това не е елен, тати. Това е някакъв вид коза. Ой, да не е тук елена. Елате, бързо. Ей, това плюй сега, нали това плюй? Да. Мамо, аз съм го виждала един път по телефона и направиха някой мама и так. Да, ма е хубаво на живо да ги видиш, не по телефона. Виждаш ли сега, обаче ги виждах на живо. Виждаш ли? Лоба. Елате да ме наплюйте. О, идва насам да ме наплюе. Ужас. Сино мама кошки. Да те не плюе. Ела горе да ме Отглежда се заради вълна мляко месо. Сега идва да ме наплюя. Не бе. Вау! Я да видим тук какво има. Идва. Много Мама, идва. Много готини прически има, тя ги виж. Алпака. Мамо си, иначе ходят на ръка. Тук има ли нещо или е празно? Детска площадка има тук, много хубаво. Айде, отиваме на парк. Мамо, елате с мен. Приятели, сега малко ще поиграем. Имам водата си преби. Има много забавления. Американски бизон. Какво е това? Американски бизон. Те се хапват в момента, виж, са големи. Америка! Ела! Европа, бе. Едната се казва Америка, Едното е Америка, а другото е другата Европа. е Европа. Обедна почивка. Обикновена Антилопа кана. Полупустинни райони, савани, гори, пасища. Като сме ходили на други места, как мирише им стоят всичките изпражнения. Ето ги! Айде бе, къде са тия гиганти бе? Ето ги там. Да. Деца? Изключително сме доволни от разходката до този момент. Чистичко, приятно и подредено. Сега отиваме с сладолед. Ще вземем сладолед. Сега Тук дали няма нещо? И Сара, погледни наляво, тати. Какво се открива към нас? Истински слон. Слонът мой приятел, гледали ли сте го? Много е хубав. Индийски филм. Вижте, има и душ. Приятели,
Има си душ. Да. Ето там тече водичка и се къпи. Айдем да се приближим повече да го видим. Да. Обикновено слоновете са само в Африка. Индия. И в Индия имаме. Сега отиваме за сладолет. Няма слон, няма нищо. Сара е вълнува сладолет. Това е женския, мама, това е женския. Ето е мъжкия. Да, женския. Да. Мамо, това е майката. Онова е мъжкия там. Не, това е женския. Не, обратното е. Не, добре, тата е мъжкия. Да. Майка е това. Айде, мамо, направи една снимка. Това е майката. Мамо, дай ми да ти почете. Хайде да. Това беше супер. Азиатски слон. 5000 кг. 60-70 години. Да видим къде е. Дължина 5-6 метра. Височина Размножават се целогодишно. Древност трае 20-22 месеца. Ражда едно-две малки. 2-3. Живее на групи. О, мъничкото е много сладко. Да. Много е близо, почти до нас. Тата, ви взима пясък. Тата, той иска да ни напръска. Дай ми телефона. Мамо, момичето взима. Това е момичето. Виж го. Тате, мамо, момичето иска да ни напръска. Не, бе, той иска да направи. Не, мърси се. Виж го да скоморче. Мърси се да може да се изкъпи. О, яде. Яде трева. Мамо, яде трева. Видя ли го След слънчето е хипопотама, но той е малко по-мързелив. Може би е в обедна почивка. Те нали плуват в вода. Да, ето там има басейн, ето го басейна. Ти, малък и трет. Носорога нещо е изнервен. Виж го как удрява. Хора, вижте го. Доста е да. Виж колко килограма достига и това. Сега се измори обаче. 4500. Давай носорог! Как се казва? Абе, това тълго си едно е майка. Ами то не пише как се казва. Няма нищо. Ще те кръста, трупчо. Аз ще го наричам носорогчо. Носорогчо! Бей. Пускай. Давай, бе. Кажи го бе, Сара, да го пусне. Давай, бе. Пусни! Мамо, къде пусни? Той пусна. Хайде напред. Чакай, не мърдай.
Сара, ела към маймунките да видим. Пламена, говорите ли си? Това е моето место, БФФ. Я се обърнете. О, не искаме така каза. Пепе, виж как се ополиката видя. Ама не искаме така ми каза. Ехо. Подорано. Доста поддържано място според мен, добре, почистено. Може входа да е малко по-висока цена, понеже е 4 лева. Лапундер. Ако закачайте, че тук, мисля, че ако го закачаме и така и му се полезем, ще не дръпне за косата. Сара, ще ядеш сладолет? Има. Ето най-накрая Сара получи така желания сладолет. И аз. И ти не само за мен няма. Ми ти казваш, искаш пукай. Добре. Искаш ли да ти взема? Не, аз ще скапна от това. И след това влизаме в залата, ние примат номер 2. Ето тук. А виж на горелата. Виж каква е разликата. Моята ръка е по-малко от нея. Орангутан. Това е 500 грама достига, може да си представиш? Да, ма чигаро къде? Вижте там, вижте там. Дърния колата. Обиколихме я. 7-12 кг достига, може да си представиш колко е голям? Ето бе, ето там. Шояди се. Огромна клетка. Ей, тук долу. Какво има тук? Браво, Огромно бе. Тук е огромно. Много огромно. Тук не може да видим. О, това е много сладичко. Къде?
Вие вижте я там. Воден варан. Вижте я там какво има. Не, там вижте. Вижте колко е сладче. Потомство се крие в дълго. Тук има куп. О! Трябва тук да бъде цяла тишина. Приятели, препоръчвам ви да дойдете. Много е готин. Какво има? Рибки. Дай паричка да хвърли във водата. Аз искам. Ела да хвърлиш паричка, Сара. Хвърляй по мен, ай. Да, я хвърлям директно. Приятели, вижте! Вижте малки рибки, те не се виждат. Какво е това? Още си мечтаеш за нещо. Точно така, браво, Сара. Не там, точно там. Стани. Браво. Браво, Сара. Айде да продължаваме. Искам да играя. Много трябва да тръгваме. Не, после. И така, приятели, след 3 часа уморителна разходка, но много положителна, заредихме се доста, много приятно място. Напускаме зоологическата градина в град София.
Доста хора има днес. Пълно е от всякъде. Много приятно се изкарахме. Нали, деца? Страхотно! Айде пак! Айде пак! Отиваме към София Ринг Мол. В Икеа беше пълна лудница. София на крака днес. Да. Ще хапнем ли нещо? О, да. Какво е? Съм гладна. Гладна ли си? Ядох сладолета, ама сладолета не е достатъчен. Днес е лудница. На зоопарка беше лудница, тук е лудница, навсякъде пълно с хора. И в Икея имаше едни игри, неща да се залиса там и не можахме да тръгнем, ама тръгнахме. Дълъг ден днес. Кой ще спи после? Сара е се недоволна. Трябва да има някой. Да, не може всички да са доволни. Добре, и аз ще сложа чак. Ето виж, че има меню. Ще ядем ли най-накрая? Да. Пепи, Да? изяда ли суши? Да. Последното, да. Продължаваме. Хапнахме, приятели. Разходката продължава. Отиваме на игрите. Отиваме на детските забавления отново, както винаги. Ние не пропускаме. Към вкъщи. После дълъг път към вкъщи. Виж какви колички забавни. Строен. Накрая не стават красиво. Какво ще опитвате? Таки. Приятели, това е стенски таки. Добре, айде отваряй го да го опитаме. Аз съм опитвала червените горбаши не са. Айде отваряй го. Няма много. Силно. Нали яди бе? Браво. Покажи го да го видим. Я да помиша. Я покажи, Пепе. О, майка. Чисто синьо. Вкусно ли е? Айде, Сара. Покажи го да го видим. Вау. Чисто синьо. То ти отсвети устата, бе. Да. О, каза ръчам. Люто ли е? То ти са улито. О, да трябва да. Да те пари много. Опитвай го, айде. Айде, те ми сега да вземе вода. Люто ли е? Айде на игрите, бързо. Искаш да пробваш? Ами не знам. А, майко. Не знам как се използва това. Чипи. Айде, давай. Давай да е с джойстиците. Браво, бе. Браво. Айде, Сара, давай. Давай старт. А, трябва да ги фащаш. Няма повече. Не само един път. Вижте. Половина. Аз искам на такова. Стара на жираф. Нали сме на Може зоопарк? да питаме дали може да... Давай, мамо, точно така. Давай, Сара. И така, приятели. Дойде време да сложим край. Приятели, не беше хубаво. Сара, спреди. Сара Беше вече. хубаво, защото не купиха малко суши. Малко сушава. Ама у нас тази ще се даде
всякакъв вид. Сара има, може би, едни от нас къвите слушалки, обаче тя не е доволна. Тя днес е решила, че иска слушалки. Това е друг въпрос. Ние се прибираме успешно. Така, Кой е вече доволен, кой е недоволен, имаме всякакви емоции. да се прибираме, времето напредна доста. Изморихме се. В момента е 6 часа. 6 часа. Сара не е доволна днес специално. Сара е позитивна. Това е нейната позитивна част. Прибираме се, отиваме да почиваме вкъщи. Утре пак ще е дълъг ден. Да. Ако успеем, най-вероятно няма да успеем да снимаме края в нашата градина на Райграс. Да, затова най-вероятно това ще е края. Да, но утре може пък да снимаме началото на деня на нашата градина, така че... Благодарим ви, че останахте до края с нас.